Годината е 1995. Pixar пускат един от най-успешните си анимационни филми – Играта на играчките. Филмът е огромен успех, с бюджет от 30 милиона изкарва 370. Играта на играчките е и първият изцяло анимиран от CGI филм и е доказателство, че нещо подобно може да бъде харесано от милиони. По това време тази технология все още е в началните си фази, така че Pixar изобщо не очакват това. Група мъже, един от тях Стивън Спилбърг, създават студиото, което вече познаваме като DreamWorks. Мисията им е да победят конкуренцията в името на Disney и Pixar. Но как по-точно ще се конкурат с нещо толкова голямо и иновативно като Играта на играчките? Или пък класическите приказни истории на Disney? Някъде по същото време студиото придобива правата за ето тази детска книжка. Героите в нея са ви познати, нали? Изглеждат малко по-различно, но въпреки това знаете кои са. Не след дълго правят опит за анимиран филм, базиран на същата книга. Той обаче изглежда малко по-плашещ от версията, която ние знаем. Бих го описал като мрачен и притеснителен. И малко гулфи. Ако съм на 10, със сигурност нямаше да се чувствам комфортно гледайки тази анимация. Героите имат много странни форми, а главният е просто ужасяващ. Собствениците на компанията естествено забелязват това както и ние и не са много доволни. Тотално зачеркват този проект и го започват наново. Целият режисьорски състав е сменен, а следа от стария проект дори няма. DreamWorks просто нямат време за прокалнати и половинчато изглеждащи анимации. Трябва им нещо веднага, за да победят конкуренцията. Инвестирали са много. Отговорът идва през 2001. Тая няма да стане. Разкърайте от масата. И къде да я сложим? Леглото е заето. С вече поправеният анимационен филм, инспириран от детската книжка. Неговото име е Шрек. Точно така, филмът за платното чудовище, котаракът в чизми и говорещото магаре е създаден с една основна цел – да разгроми Играта на играчките и Цар Лъв едновременно. И успява. Естествено може да се поспори по това дали самият филм е по-добър от другите, за мен лично всичките са си класика. Но ако гледаме от финансова гледна точка, Шрек изкарва близо 500 милиона долара и печели Оскар за най-добра анимация през годината, когато е излязъл. Огромна мания обзема всички. Аз самият си спомням колко много харесвахме Шрек. Нямахме търпение да го пуснат по телевизията и не само ние децата. Родителите ни също харесваха Шрек. Няма човек, който да не го е гледал и който да не го е харесал. А когато излизаха новите части, бяхме първи в кината. След което при първа възможност разказвахме на останалите в училище какво сме гледали. После дойде мърча, видеоигрите, част от тях се опитвах да изтегля пиратски като малък, и колаборациите. Ах, тези колаборации. Една от тях обаче е на път да се запамети в историята. Колаборация, която ще е в тотално противоречие с идеята на анимацията – да забавлява децата. Защото тази колаборация може да ги е наранила. DreamWorks представя Фиона? Какво става тук? Магаре, аз съм. Не съм те виждал през живота си. Аз съм Шрек, най-добрият ти приятел. Изяж лицето ми последно и прати копитата на мама! Годината е 2010. DreamWorks яздат вълната от първите три филма, които са повече от успешни, и пускат четвърти такъв. Филмът е доста критикуван, главно защото по това време формулата вече е изчерпана. Няма нищо ново или по-специално от първите три части. Не се усеща по същия начин, сякаш магията се губи. DreamWorks са фанали златната кокошка и отчаяно се опитват да я накарат да мъти нови яйца. Интересно е, че такова нещо между другото наистина има в една от анимациите на Шрек, по-специфично тази с котарака в чизми. Каква ирония. Въпреки критиката обаче, филмът е много успешен. Изкарва близо 750 милиона долара. Доста добри джобни, ако питате мен. За да извлекат допълнително популярност и пари, DreamWorks пуска и поредната колаборация с Макдоналдс, темата на днешното видео. А целта им е Шрек да се появи във всеки един дом, на всяка цена. И каква по-добра идея за това от чаши? Чаши, които ще са ни пред очите, в ръцете, на масата, ще имаме ежедневна среща с тях. Но преди да ги разгледаме, трябва да обърнем внимание и на другата компания, участваща в тази колаборация – Макдоналдс.
Намираме се в края на 70-те години. Всеизвестната компания за бургери отчаяно търсят да вземат това, което всеки български ютубър желае. Вниманието и парите на децата. Бургерите им пълни с трансмазни задължително трябва да попаднат в ръцете на всяко малко дете. Как така няма да дебелеят и да ни ядат бургерите, амаха? По това време започват първите кампании за правилно хранене, а те действат като сериозна антиреклама. Един от хората, отговорни за развитието на марката, забелязва нещо интересно. Когато родител води децата си в Макдоналдс, винаги плаща сметката. Съвсем нормално, нали? Нищо изненадващо. Но това, което е интересно, е, че често децата са тези, които ги потикват да отидат в някой ресторант. Малките лесно се впечатляват от какво ли не. А и всички сме били свидетели на мрънкащото дете, който иска сладолед от кварталния магазин. А понякога ние сме били това мрънкащо дете. Какво ако направим така, че ние сме тези със сладоледа? Се казва служителят. Нещо повече. Ще направим специално меню, в което ще има детска играчка. По този начин ще имаме продукт, който да е специално направен за децата и те няма да ядат само малко картофки от родителя си. Всяко дете ще иска да посети техните ресторанти. И вуала! Имаме Happy Meal менюто. Your kids will love McDonald's Happy Meal. It's food and fun in a box. По-късно Макдоналдс ще се инспират от това и ще направят ред други неща, като например парзалките, които всички сме виждали като малки. Аз лично съм искал да посетя такава парзалка, спомням се. Но менюто от една дребна идея се превръща в една от най-доходоносните им схеми. Ако смятате само печалбите, чисто от менюто, си говорим за нещо като 10%. Но ако вземем предвид факта, че хората генерално са ходили по-често в заведението, именно заради играчката, или пък парзалките, или каквото и да е друго, което привлича децата, това означава, че всеки един вид покупка расте. Докато детето си хапва Happy Meal, родителя ще си вземе Big Mac меню. Или Mac Chicken. Само аз ли харесвам Mac Chicken повече? По този начин стигаме до много по-мащабни проценти. 20, а може би дори 30, но всичко това бледнее пред момента, в който настъпват колаборациите. Disney, Power Rangers, Костенурките нинджа, играта на играчките, Мечо Пух, Flintstone, каквото са сетите. Но не на последно място, Шрек. Макдоналдс вече имат нещо повече от странно изглеждащият клон да им рекламира продуктите. И с него съм се снимал също. Братле, аз съм буквално пример за човек попаднал в схемата им. Те притежават всеки един обичан от децата анимиран персонаж. А въпросните герои са опаковани в един от първите примери за всеобщо приет детски хазарт. По-късно компанията се превръща в най-големия дистрибутор на детски играчки в света. Годината е 2005. Добре познатото заведение за бургери приключва дългогодишното си партньорство с Disney. 10 години те предлагат Happy Meal менюта, включващи техните герои. Но по това време приказният замък се нуждае от ремонт. Компанията се намира в доста труден период. Филмите им не са толкова успешни. DreamWorks от друга страна са на върхът на индустрията. С това постижение те се превръщат в новата мишена на Макдоналдс. По-късно сключват сделка с тях, като работата на студиото е да създаде няколко анимирани реклами, включващи героите от филма Шрек. А хранителната верига ще продава мини играчки на Фиона, Магаренцето, Котарака в чизми и естествено Блатното чудовище. Взаимно изгодна колаборация. Оказва се огромен успех. А Макдоналдс са жадни за още. Решават отново да направят нещо подобно, но този път през 2010 година, когато е пуснат новия филм на DreamWorks – Шрек за винаги. Тук обаче променят малко стратегията. Пускат колекционерски чаши. Интересното е, че те не са част от детското меню. Всъщност се заплащат допълнително. Купи си бургер, вземи си картофки. Ето ти играчка. И докато си тук, защо не си вземеш и една чаша? Класическа стратегия за допълнителна продажба. Нещо подобно на Apple конфигурациите. Харесваш си лаптоп, чудиш се дали да си го вземеш и попадаш на опциите. Само за $200 може да си вземеш повече място. Обаче, на тази цена може да си купиш направо Pro модела. Но пък той също няма достатъчно място. Защо просто не си вземеш по-големия? А докато си тук, искаш ли и слушалки? Децата, подготвени от десетките колаборации по-рано, искат на всяка цена да съберат тези чаши, което прави чашите огромен хит. Милиони биват продадени. Но никой не се замисли за фактор, който им седи пред очите. Шрек е блатно чудовище. Блатата могат да бъдат леко токсични. Иронично или не, чашите също съдържат част от тази токсичност. Оказва се, че са много опасни, но никой не забелязва това. Дълго време всички ги събират и ползват на всекидневна база. Гордеят се от колекцията си. Това обаче
е до момента, в който една майка не решава да ги сканира с домашния си X-ray пистолет. Да, знам колко абсурдно звучи това, но има обяснение. Един ден детето на въпросната госпожа се прибира вкъщи и се хвали с новата си чаша. Чаша на Шрек от Макдоналдс. Но майката не е обикновен човек. Нейната професионална работа от години е да проверява безопасността и качеството на редица продукти, обикалящи пазара. Тя вижда чашата и усеща нещо нередно в нея. Естествено, като отговорният родител, който е тя, жената притежава ръчен рентгенов спектрограф. Устройство, създадено да измерва съдържанието на всякакъв вид материали. Стъкло, боя, метал. Каквото и да е. След бърза проверка, нейните опасения се оказват реалност. Покрай всички нормални за един такъв печат съставки, тя попада на една, която не принадлежи в ръцете на малко дете. Кадмий. При натрупване в организма, тази частица води до редица проблеми. Увреждания в бъбреците, костите, белите дробове. Класифицира се като канцероген. При допир тази чаша отделя много миниатюрно количество кадмий, след което той не може да бъде преработен от организма, а остава там. Колкото повече от тази картинка се отдели в потните ни ръце, толкова по-зле. McDonald's restaurants are now recalling 12 million Shrek drinking glasses because of a potential hidden health hazard. Cadmium is a known carcinogen that Consumers should stop using the glasses. Абсолютен маркетингов погром в лицето на тези чаши удря Макдоналдс. По това време 9 милиона от тях вече са продадени. Единственото, което могат да направят е да изтеглят всички чаши обратно. Предлагат по $3 за чашите, които са продавани на 2. Целта им е всичките да бъдат върнати максимално бързо. И успяват. След всички сметки близо 13 милиона чаши са върнати обратно. Това, което казват Макдоналдс пред медиите, обаче не е пълната истина. Те твърдят, че връщат чашите от, цитирам, съображения за сигурност. Никъде не споделят какво може да ви причини тази чаша или че изобщо съдържа кадмий. По това време обаче вече е късно. Медиите са налазили и раздуват историята, а заглавията им звучат доста зле. За Макдоналдс, естествено. След тази излагация, бургерният гигант никога повече не пуска чаши. Но нека се поговори малко повече за токсичността на чашите. Колко точно е тя и в какво количество тези съставки стават опасни. Възможно ли е всички други оцветени чаши също да са токсични? Всички сме събирали поне един вид от тях. Аз лично се спомням тези с самолетите от Била. Даже съм сигурен, че вкъщи имам такива. Можем ли спокойно да пием от тези чаши? Или трябва да ги държим със специални ръкавици? Американската агенция CBSC взимат всеки един вид от тези Шрек чаши и започват мащабно тестване. Използват клечки за уши и ги търкат в чашите многократно. Идеята е да се разбере при допир колко точно от кадмия ще премине в нас. За тяхна изненада, чашата с Шрек, Фиона и Магарето изобщо не съдържат съставката. Тази скутарака Чизми обаче, за жалост, той ми е любим, не може да се похвали със същото. В него всъщност се съдържа кадмий, а резултатите са следните. Въпросният елемент не работи мигновено, а с натрупване. През времето на кампанията няма никакви подадени оплаквания за деца директно натровени от кадмий. Или поне не се знае за такива. Защото ако не се е натрупала достатъчно съставката, няма да усетите симптомите. Проучванията им показват, че ако едно дете докосне такава чаша 6 пъти днес, ще се натрови с доста повече кадмий от този, който може да приема ежедневно. Това колко ще се натровим зависи от дневният ни допир с чашите. Хипотетично при нормално ползване не са чак толкова опасни. Но не мисля, че е редно да оставяш такова нещо в ръцете на малко дете. Не е невъзможно те да са обсебени от Шрек и постоянно да си пипат чашата и да пият от нея. Те да знам, да и са кефят. Но цялата тази история не е нищо в сравнение с чашите, които са пускали по-рано. Оказва се, че част от първите такива съдържат не само повече кадмий, но и много по-опасна съставка в доста по-голямо количество. Олово, 11 пъти над нормата. Тогава обаче времената са различни. Институциите не са запознати с токсичността на много от продуктите на пазара. Просто не са имали достатъчно изследвания. Поради тази причина чашите не биват изтегляни. Никога. Те си се продават съвсем спокойно. Оказва се, че това е масова практика на пазара. И редовно се продават чаши, които имат поне една от тези съставки. Вероятно някой цвят не може да бъде постигнат без тях, или пък това ги прави достатъчно издръжливи, за да не падне картинката след няколко миенета. Не е известно дали тези фирми или в частност Макдоналдс са проверявали чашите си. Това няма значение, тъй като и без друго чашите са попаднали в ръцете ни.
Мисля, че голяма част от вас са наясно с най-големият проблем на капитализма. Много често големите корпорации са фокусирани не върху вашият интерес и върху вашето здраве, а върху капитал, кеш. Тяхната цел е да изкарват колкото се може повече пари на всяка цена. Бих ви съветвал да сте внимателни, дори когато консумирате продуктите на такава фирма. Защото ако те пренебрегват качеството си спрямо чаша, какво говорим тогава за продуктите им? Знаем през годините колко много пъти е имало скандали с Макдоналдс, този с Джейми Оливър и какви ли още не други, но те не са единствените, които имат подобни практики. Всъщност 99% от големите корпорации се опитват всячески да ви прецакат само и само да ви вземат парите. Това, което изуми мен в този случай, аз също съм искал Happy Meal меню, също съм искал на парзалката в Макдоналдс, също съм си купувал чаши, които са в колаборация. Ползвал съм такива чаши. Не е изключено някаква част от този кадмий да е попаднал дори в мен. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Доста различна тема, доста интересна, поне за мен лично. Тук е момента и да проявя малко наглост и да ви помоля да харесате видеото, да оставите някакъв коментар, да кажете какво мислите и естествено да хайпнете, защото това много ще ми помогне и ще помогне на видеото да достигне повече хора. До нови срещи!